така хора, днеска ще снимаме в някой сървър, понеже сме... сега идвам... сега пускам клипа на мъга. Така хора, пък сме тук. И да, трябва после да влезете на 1.8, ако искате бързо да ме вкара в PvP България, защото аз серф на 1.11. И да зареди. То на 1.11, доколкото си спомням, няма да ме пусне хора. Сега ще пусна клипчето, когато се регистрирам. И така хора, пак съм тук. Защо? Чакахте да ми даде FPS-а. Майк! Не знам защо хора. FPS-а ми пада, да отида в Хоме. Някой да вида рейднал ли е Хоме. Така хора, Хомето, като го гледам, няма гриф и аз се радвам за това. Напиша кит. Чакайте, малко лаги. FPS се оправи, после ми на гъс ми лаги. Така. И да хум на спаун. What? Спаун. И да, вече ще снимам с Camtasia Studio. Вече Bandicam няма да видите. Camtasia ще снимам вече. Само с Camtasia снимам вече. И да. Shadow Kicks. Охо, хора, сега се връщам за малко. Така, хора, пак сме тук. Един Shadow просто не напусна клана, рейдна най-напусна клана. Жалкар, нали? Да напиша One Base и 100% ще има някой. Не, няма, бе. И хора, не знаем защо FPS-а ми пада и клавиатурата ми... Да. Мойка! Фарма килчета, те нямат кейби. FPS-а ми е 13, добре. Няма да казах, кажеш сам. Ей, даймандка ми скочи, Ей, хора, доколкото знам с Camtasia клиповете са повече и да. Препоръчвам ви да снимате с Camtasia. И скина се казва So much PP. Вижте колко съм красив. Не се надявам клиповете повече да ви харесват с Camtasia. Вижте, на тези черпака, това са пържоли, обаче ги описва като хамбургери. И да. Ако някой иска да живее с нас, няма да му дам, защото... What? Луната? Защото хора, значи един... Ето я Shadow Hex. Ето хора, значи искаше в клана. Поставяхме го в клана, направихме си клан бейса и не рейдна. Обяснете ми това какво е. Обяснете ми, де. Той е някакъв жалкар и на рейдна и... Чайте напиша Хоме. И там, дето видяхте, сами, иначе, и сами, това ми е базичката. Още взето, да, това ми е базичката. Намерях рейднат хом в въздуха и си го направих като базичка и да. И хора, стрим няма да има, защото тъпия Twitch трябва да си го инсталирам наново и да се регистрирам и ме мързи. Да, няма да правя клип. Няма да има стрим ден. Той вълня и някой или... Не знам. Сигурно някой идва, обаче не е взимал нищо. Да, някой идва 100%. И да. И хора, what? И хора, сега се връщам.
Така, хора, който иска този скин, пише просто. Чайте да си покажа паролата. Ей, това се казва скина. Skin so much PvP. Да. Край може има за малко мусъл. О, да бе! Кто? Чакай. Кажете хайна. Мале, хора, йоу. Тубе. Тубе. Мале, не мога да напиша. Мале, хора, да им пишем. Кажете хай на ютуба и искам да видя. Сега ще покажа как да се самоубиете. Самоубивате се така. Казват ви хората хай, колкото могат. Чайте хора да напиша едно нещо. Така се казва клана. Сме 14 човека, един онлайн. Вижте само. Това са за колко да кажем. За... Значи хора, това са за 3 дена. Това са за 3 дена, ето виждате за 3 дена колко умирания. И аз убийства. И да, хора, това е моето развиване. И да, мисля това да е... мисля това да е всичко за този клип. Това е моята базичка, който пита. И го тех черпака да не спамите долу в описанието. Не в описанието, ми в коментарите. Йокъл би пак.